Слава на Бога! Здравейте всички! Аз съм Сара Глория. Днес искам да ви предам едно насърчение от Бога. Да вярвате в Бога, да се уповавате на Бога. Слава на Бог! И да се молите на Бог. Баба ми беше казала. Тя ми каза на мене, бабино дете. Каза ми, винаги да се молиш. Моли се винаги. Преди всичко, каквото правиш, дори всеки път преди да излезнеш, моли се на Бога, защото Бог помага много. Бог наистина помага. Нямам какво да добавя към това насърчение. Днес това е посланието, което искам да ви предам от Бога. Вярвайте в Бога, уповавайте се на Бога, молете се на Бога. Винаги се молете. Молете се винаги. Защото Господ много помага. Единственото нещо, което ще ви дам сега допълнително е, че ще ви прочета няколко стиха от Библията, които казват същото това нещо и ни насърчават да търсим Бога, да привикаме към Господа, да се уповаваме на Него и да имаме вяра в Него, защото Господ много помага. Господ наистина помага, слава на Бога. Амен. Първият стих, който ще ви чета, е от Псалом 46, стих 1 и се казва тук. И казва: Бог е наше прибежище и сила. Винаги изпитана помощ в беди. Бог е наше прибежище и сила. Винаги изпитана помощ в беди. Слава на Бога! Амен! Вторите два стиха, които ще чета, това са Притчи, глава 3 и стих 5 и 6 и се казва: Уповавай се на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. Уповавай се на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. Тогава, когато го признаваш. По своята милост Бог ни води, избавя ни, спасява си заради милостта си, за това, че Той е милостив към нас. Слава на Бога! Халелуя! Амен! Еремия, глава 17, стих 7 и 8. Благословен да бъде онзи човек, който се уповава на Господа и чието упование е Господ, защото той ще бъде като дърво насадено при вода, което разпростира корените си при потока и няма да се бои, когато настане пек, но листата му ще се зеленеят и не ще има грижа в година на суша, нито ще престане да дава плод. Слава на Бог! Еремия, глава 17, стих 7 и 8. Благословен да бъде онзи човек, който се уповава на Господа и чието упование е Господ. Амен. Защото той ще бъде като дърво насадено при вода, което разпростира корените си при потока и няма да се бои, когато настане пек, но листата му ще се зеленеят и не ще има грижа в година на суша, нито ще престане да дава плод. Слава на Бога! Тези стихове ни насърчават тук да вярваме в Бога и да се уповаваме на Него. С Божията воля ще ви дам едно видео с стихове за молитва. Там, където Библията ни насърчава във всичко да се молим, винаги да се молим и дори за всички хора да се молим. Слава на Бога! С Неговата воля ще ви дам и тези стихове, но за сега това искам да ви насърча. Вярвайте и молете се. Тези две неща заедно вървят. Молитва без вяра няма смисъл и вяра без молитва също как ще се изрази. И вяра като имаме, нека и да се молим, защото това е общение с Бога, това е общуване с Бога, молитвата. Молете се винаги, молете се за всичко, което ви засяга, за всичко, което ви интересува. Молете се за всичко, молете се във всичко и дори наистина молете се и всеки път преди да излезнете. Дори и да не е на момента, ами просто
така в молитва, просто предай всичките си пътища на Бога, както се казва в стиха, и нека Бог да те напътства, където и да отиваш. Слава на Бог! Живей с вяра в Бога, в Неговото Слово и в молитва, в общението на Святия Дух и в Божието Слово, Библията, изучаване на Библията. Вяра и молитва. Бог с вас, Бог да ви благослови. Халелуя! Амен! Чао!